Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Йордан Арабаджиев ни е направил един много интересен материал, бих казал, за поведението на Макс и изобщо за ситуациите в конфликтите му с Льюис Хамилтън напоследък, но и това, което се случваше с Дани Рикьярдо в Баку. И изобщо един много интересен, хубав анализ на агресивният подход, който Макс неизменно има. Изпратил е и 11 различни снимки, позиции на това по какъв начин Макс атакува изключително агресивно своите съперници и в някаква степен, според това, което виждам като анализ, може би в ФИА се възползват от тази агресия и има едно усещане за безнаказаност в крайна сметка у нидерландски пилот, за да стане шампионата по-интересен и така нататък и така нататък. Наказанието му за гран-при на Русия с 3 места е сравнително малко, наистина. В крайна сметка, гледната точка към карането на Макс. Вижте, Макс, откакто се състезава с картинг, е всеизвестен в моторния спорт като изключително агресивен пилот. Това не мисля, че по един или по друг начин трябва да изненадва някого. Дали е готов за титулата? Аз мисля, че правихме един материал за списанието пролета, чисто психологически план за неговата промяна, за развитието му, за това колко той е амбициран за това да спечели. А като пилотиране си мисля, че действително почти, да, окей, има повече зрялост в голяма част от действията му, но агресията действително съществува. За мен в същата степен, обаче, голяма част от ситуациите, които има между него и Льюис, са свързани с именно тази изострена битка между двамата. Ако Льюис в минали сезони или в минали ситуации е можел да отстъпи, да си позволи, сега това не може да стане. И затова според мен се стига до тези конфликти между тях. Дали Макс е прекомерно агресивен? Честно казано, трудно е да кажа с една дума, че е така, но е агресивен факт, безспорен. Но достатъчно агресивни са били всички пилоти, които са стигали до големи успехи във Формула 1. Самия Льюис също в началото на кариерата си, особено в най-малка част от двубойте, също беше много агресивен. Сега, каква е конкретната ситуация, дали всичко свързано с това, което стана на Монца? Аз мисля, че в един друг отговор на въпроса казах, да, за мен вината категорично в по-голяма степен е на Макс, специално за събитията на Монца, и мисля, че абсолютно съм съгласен с решението на рейс контрола, както пък на Силвърстон вината в по-голяма степен е на Хамилтън. Сега, тежестта на един и другия инцидент за развитието на шампионата е различна, но в крайна сметка тези събития се случват тогава, когато ти просто нямаш място за отстъпление. И дали той по един или по друг начин е гален от съдбата или от ФИА, аз не бих казал. Напротив, Макс беше доста сериозно не бих казал ощетен, но в немалка степен атакуван с това, което стана в Бахрейн, защото наказанието, което получи, особено на фона на предишните преминавания на същото място от страна на Хамилтън, беше доста нелогично, според мен. И в крайна сметка част от другите инциденти, като това в Унгария, например, това беше инцидент, от който той по никакъв начин, за който той по никакъв начин нямаше вина, а загуби изключително важни точки. И затова стигаме след това в развитието на шампионата и до това, което стана на Монца, защото първо той кара по този начин и второ, действително вече ти няма какво да губиш и къде да отстъпваш. Монца е писта, която категорично беше за Мерцедес, и в крайна сметка той имаше шанс, изключително добра възможност да вземе повече точки от Хамилтън, и то точно на Монца, което е изключително важно за него, и в крайна сметка не съм учуден от това, което направи, защото той атакува, рискува, окей, Хамилтън не отстъпи, също абсолютно резонно, и в крайна сметка един шампион прави точно това. Така че инцидентите според мен са съвсем логични, но по един или по друг начин те не са
единствено и само проистичащи от действията на единия пилот в случаите, както се опитват да ни убедят, впрочем, някои коментатори. Така че, според мен, да, Макс е бил такъв, много инциденти е предизвикал и в картинга, и в малките формули, колкото и малък да е бил пътя му в него. И според мен това е, което той ще продължи да бъде. Аз не смятам, че Макс ще се промени до края на сезона. Да, в някакъв момент вече, ако, примерно, каква ще е ситуацията, при която той да отстъпи в подобен двубой с Хамилтън, вероятно, ако има повече от 25 точки или аванс или нещо подобно, и дали ще е втори или трети, няма да има значение, макар че пак едва ли той ще го направи. Той, според мен, във всички случаи ще бъде на предела и тези действия, този подход, който той има към състезанията, няма да се промени. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.